От утре влиза в сила новото затягане на мерките. Всички ученици отново ще учат онлайн. Как се отразява това на психическото и физическото състояние на децата? Вижте и другите акценти от деня. Постоянен арест за петима от задържаните по аферата за шпионаж в полза на Русия поиска прокуратурата. Има ли решение на съда? Болниците в столицата пред колапс. В момента сме пълни и сме на ръба. Само в реанимация има малко свободни места. Надеждите на здравните власти са, че затягането на мерките от утре ще намали натиска върху системата. Екшън по улиците на Казанлък. Полицейска гонка и престрелка с другиран шофьор завърши с наказание за служители на МВР. Имало ли е полицейско насилие? Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в неделя, 21 март. Аз съм Даниил Михайлов. Повече от 9 часа заседава Софийският военен съд. По исканията на прокуратурата за постоянен арест на задържаните за шпионската афера в полза на Москва. По разпореждане на съда, журналисти не бяха допускани в съдебната зала и цял ден събират информация от влизащите и излизащите прокурори и адвокати. Заседанията продължават и в този момент. Иво Никодимов следи темата. Иво, здравей! С какви аргументи прокуратурата иска постоянен арест и как адвокатите коментират обвиненията? Добър вечер. Прокуратурата е внесла исканията малко преди 6.30 тази сутрин, така че ако сметнем цялото време, работата в съда продължава вече повече от 14 часа. От обвинението твърдят, че в над 40 тома са събрали достатъчно доказателства срещу така наречения резидент Иван Илиев, бивш шеф във военното разузнаване, неговият бивш колега и настоящ шеф на секретното деловодство в парламента Любомир Медаров, заместник шефът на дирекцията, която отговаря за бюджета и разходите на армията в Министерството на отбраната полковник Петър Петров и двама действащи служители на военното разузнаване. До момента съда прие да остави в ареста полковник Петров. Интересното е, че при обиски в кабинета и дома му са намерени документи с поверителен гриф на НАТО, които той не е трябвало да притежава, така твърдят наши източници. Петров е награждаван от министъра на отбраната. Той е на този пост от ранната пролет на 2017 година. Адвокатът му коментира, че решението на съда не е обосновано и ще го обжалва. Основният проблем по това дело е, че прокуратурата така и не сочи кои са тези сведения, които специално нашия подзащитен, а и другите, се събирали с цел да предоставят на друга държава и оттам да се прави изводи дали тази информация съставлява държавна тайна по смисъла на закона за квалифицираната информация. Какви документи с гриф, поверителен гриф на НАТО са намерени в неговия дом? Не мога да ви кажа това нещо. В неговия дом ли са намерени документи с гриф на НАТО? Не коментираме по делото. По делото ни коментари. Това е една конспиративна група, които са обучени, бивши разузнавачи, настоящи разузнавачи. Те са обучени да се укриват. Един от тях, знаете, избяга. Съдебният състав се съобрази с доводите на прокуратурата, прие, че е на лице обосновано предположение и опасно да се укрие и наложи най-тежката мярка за държане под стража. От видеото, разпространено от прокуратурата в петък, се разбира, че полковник Петров и резидента са се срещали потъмно, за да играят тенис. Именно там е ставала размяната на секретна информация и пари между служителя на Министерството на отбраната и вербувалия го Илиев, твърдят разследващи. Продължават заседанията и по другите искания. Очаква се те да приключат след полунощ. Повече информация, както в късните новини по света и у нас, така и на сайта ни bnt.news.bg. Там винаги съобщаваме най-актуалното. Иво, благодарим ти, Иво Никодимов, за заседанието на Софийския военен съд.
Първа официална изява на новия руски посланик у нас е Елеонора Митрофанова след шпионския скандал. Във Фейсбук, по повод Световния ден на поезията, тя и служители на посолството рецитираха стихотворението «Януари» на руския поет, есеист и преводач Владимир Соколов. Идет московский снег в Софии, вторые сутки напролет. Как будто лебеди большие вершат свой вечный перелет. На български посланик Митрофанова и колегите й избраха за празника стихотворение на Елисавета Багрян. Истински екшен по улиците на Казанлък тази сутрин. Другиран шофьор вдигна на крак полицията след рисково скоростно каране по улиците на града. След дълго преследване и стрелба, полицаите все пак успяват да го спрат. След задържането му обаче, униформени служители не успяват да овладеят нервите си и започват да бият арестувания. Показва видеоклип, заснет от случайен свидетел. Какво се е случило, ще ни каже сега Десислава Петкова. Добър вечер, Деси! Добър вечер. Преследването на шофьора-нарушител е продължило около 20 минути по улиците на Казанлък и извън града, като е създаден голям риск за другите участници в движението. В залавянето на нарушителя участват три полицейски екипа. Задържаният шофьор, освен че е другиран, се оказва, че е криминално проявен и е без книжка. Той е осъждан. Полицаите се стреляли, за да го принудят да спре. Когато обаче на ръцете му са поставени белезници, върху него е упражнено полицейско насилие, става ясно от разпространен в социалните мрежи видеоклип. Заради това двама полицаи временно са отстранени от длъжност. Образувано е бързо производство, дисциплинарно. Предупреждавам ви, че в следващия репортаж ще видите кадри, които съдържат сцени на насилие, но ето как се развиха събитията днес в Казанлък. Малко след 8 часа тази сутрин на един от централните булеварди в Казанлък полицейски патрул се опитва да спре за проверка лек автомобил. Шофьорът обаче не се подчинява и натиска гъста. След рисково каране по централните улици излиза извън града и се включва в насрещното движение на околовръстния път. На няколко пъти се разминава на косъм с други автомобили. Кара и срещу полицейските коли, които се опитват да го спрат. Служителите на реда стрелят във въздуха, а после и в гумите на колата. Впоследствие отново излиза в града и след преследване от около 10 км е спрян вътре в града. Като по време на това преследване многократно се опитва да изблъска колегите от движението си. След като спират автомобила, водача слиза от автомобила и трябва да бяга пеша. Преследване от служителите на полицията и в рамките на около 200 метра от мястото, което изоставя автомобила, е задържан. При направеният му наркотест се оказало, че 25-годишният мъж е шофирал след употреба на марихуана и амфетамин. Той е криминално проявен, осъждан, лежал е в затвора. Оказва се, че това не е първото му провинение на пътя. Лицето никога не е имало свидетелство за правоуправление. В същото време и в други предходни случаи е управлявало моторно превозно средство. Има издадени административни актове по случая и наказателни постановления, така че се касае за лице, което е с висока степен на обществена опасност. След ареста обаче върху него е упражнено полицейско насилие. Видеоклип показва как, докато двама служители на реда водят арестувания с белезници, пътен полицай се затичва към него и го удря в гръб. Вижда се, че се включват и другите. Един го удря, друг го рита. От полицията определиха действията на колегите си като неприемливи. Със заповед на директора на областна дирекция на вътрешните работи Стара Загора е образувано дисциплинарно производство. И също за тежко нарушение на служебната дисциплина. И също, докато трае това, ще бъдат отстранени от длъжност. От прокуратурата отказаха да коментират случая с неправомерните действия на полицаите. Срещу шофьора-нарушител е образувано бързо производство за хулиганство. Заплашват го до 5 години затвор. А в момента тук през сградата на районното управление на полицията в Казанлък има своеобразен протест. Десетки казанлъчани се организираха в социалните мрежи в подкрепа на отстраняните полицаи. Да си благодарим ти. Десислава Петкова за екшена в Казанлък. Тежка катастрофа с жертва и двама ранени затвори прохода на Републиката в района на град Гурково. Инцидентът е станал в ранния следобед. Ударили са се лек автомобил с великотърновска регистрация и тежкотоварен камион. На място е загинал шофьорът на колата, а в болница са откарани жена и дете.
проходът остана затворен в продължение на няколко часа. Тежкотоварните автомобили изчакваха на място, а леките коли бяха пренасочвани през прохода Шипка. Около 17:30 пътя беше разчистен и освободен, а движението възстановено. Актуалната картина на COVID-епидемията у нас на фона на нови над 2500 заразени и повече от 8500 в болница, лечебните заведения все повече се задъхват. Преди утре да влязат в сила новите ограничения, държавният здравен инспектор доцент Ангел Кунчев изрази съмнения пред Българското национално радио, че тези 10 дни могат да се окажат недостатъчни за ограничаване на заразата и срокът може да бъде продължен. Според официалните данни, броят на хората в България, които са се срещнали с вируса през последното денонощие, надхвърли 300 000 души. Болниците в София са пред колапс. Ако натискът към тях не отслабне до дни, приемът на пациенти ще стане невъзможен. Това каза директорът на столичната здравна инспекция в предаването «Денят започва с Георги Любенов». Заразените с COVID-19 в София са най-много. Виждате, от началото на седмицата новите случаи са над 6000. 90% от болничните легла в столицата са заети. Лекари разказват, че са на предела на силите си. Дори да бъдат разкрити нови легла, няма да има кой да ги обслужва, обясни доктор Данчо Пенчев. Тази сграда в Александровска болница е отделена само за COVID пациенти. 3 от 5 етажа са пълни, разказва доктор Димитров, който работи в едно от COVID отделенията от началото на годината. В момента сме пълни и сме на ръба. Само в реанимация има малко свободни места. Леглата в София са запълнени до 90% и, както казах, продължава да се запълват. Леглата за COVID пациенти в неосложнено състояние в София са около 4000, а местата за нуждаещите се от интензивна грижа са 344. Ако тенденцията на хоспитализации в София се запази, то до няколко дни лечебната мрежа ще бъде в колапс. Ще свършат не леглата, възможностите на лечебните заведения да обслужват пациенти, защото персонала е константна величина. Ние сме, мисля, 8 човека в нашето отделение, в другите отделения са по-малко хора. Много от колегите вече пределни усилия полагат, за да могат да стоят и да обслужват болните. В спешното отделение на Александровска има буферна зона, в която пациентите, нуждаещи се от болнично лечение, могат да останат, докато се освободи място. Надеждите са, че затягането на мерките от утре ще ограничи натискът върху здравната система. Ние не можем да гарантираме, че в рамките на тези 10 дни ние ще кажем да спряхме разпространението. Нашата надежда основно е това да запазим поне нивото, което имаме в момента, а да му позволим да върви нагоре. По план в Александровска болница през следващата седмица и другите 2 етажа на тази сграда трябва да са в готовност да приемат COVID пациенти. Броени часове остават до началото на третото национално затваряне. У нас по-строгите мерки влизат в сила от полунощ и ще важат до края на месеца. Спират се присъствените учебни занятия в училищата, извънкласните занимания, посещенията в детските градини, ясли и занимални. Обучението във висшите училища, езиковите и образователни центрове също ще е само онлайн. Затварят се всички заведения за хранене и развлечения, а в хотелите и изхранването на гостите ще става по стаите. Спират работа големите търговски обекти за нехранителни стоки, като за някои услуги се прави изключение. Спират се посещенията в игрални зали и казина. Затварят фитнеси, групови занимания и басейни. Спортните събития ще се провеждат без публика. До 31 март затварят кина, музеи, галерии, концерти. Забраняват се конгреси, конкурси и изложения. Няма да се допуска провеждането на тържества от частен характер за повече от 15 души. Настроенията в София и Пловдив часове преди да влязат ограниченията събраха репортерите ни Елиана Димитрова и Мариела Хубинова. Първо към Елиана. Това заведение няма да затвори утре. Барът тук ще работи в знак на протест срещу третото затваряне на ресторантите от началото на пандемията. Собственичката казва, че ако има мерки, то те трябва да се спазват от всички. Казва и, че не се страхува от глобата. Докато сме в заведението, хора се обаждат, за да кажат, че ще дойдат тук утре, за да я подкрепят.
Русица Коцева казва, че утре няма да принуждава работниците си да идват. Сама няма да може да сготви, но барът ще е отворен. Затънала е в заеми, смята, че мерките 80 на 20 и 60 на 40 не работят добре. Притеснява се и за хората, които е наела. Ако ще се правят мерки, да се правят истински мерки, т.е. както в началото беше обявено извънредното положение и хората можеха да си разсрочат заемите, и банките нямаха оправдание да кажат, че не е обявено извънредно положение, затова заемите са изискуеми. В тази ситуация вече една глоба, един затвор, дали има някакво значение? Няма. Не смятаме, че това е най-опасното място за заразяване. Солени глоби заплашват както собствениците на заведения, които работят въпреки забраните, така и клиентите им. Сервитьорите в момента масово напускат и започват работа в кол-центрове или като продавачи в моловете. И в големите търговски обекти обаче ситуацията преди поредното затваряне не е добра. Вече трети сезон подред нашата стока ще остане непродадена. При първото затваряне успяхме да продадем към 60% от доставената стока, втория локдаун вече успяхме да продадем 40% от зимната и сега вече от пролетно-лятната, не знам, ще бъде много малък процент. По мярката 60 на 40 успяват да кандидатстват много малко от служителите, казва още Николов. По запазиме пък хората получават парите си с месец и половина закъснение. Така че и тук очакват преориентация на персонала. Според Венцислав Николов, ръст на продажбите в събота и неделя преди затварянето няма. 2 дена или 5 дена да работим по-силно, това не помага изобщо, когато сме затворени 2 месеца. Може би трябва да се вземе решение да се затвори веднъж качествено. Затваря се, вероятно ще се удължи и това психологически води до доста сериозно притеснение в хората. Николов казва още, че моловете не са развъдник на вируса, защото са вложени много пари в филтри, вентилационни системи и УВ лампи. Има и контрол на входа. В магазин не се пуска повече от един човек на 20 квадратни метра. Казва и, че големите магазини извън моловете ще хитруват. Ще заградят само 300 квадрата за клиентите си и ако хората преди са били на широко, сега ще се ограничат в тази площ. Прехвърляме се в Пловдив, за да видим каква е атмосферата там тази вечер, часове преди затварянето. Мариела Хубинова ще ни разкаже повече. Здравейте от Капана, притегателно място не само за пловдивчани, но и за много гости на града. Артистичният квартал тази вечер не е така оживен, затова до някъде допринася и дъждовното време. Атмосферата е далеч от познатата ни обичайна атмосфера с много разговори, шум и музика. Всъщност това са последните работни часове на заведенията тук. Какво беше настроението на пловдивчани снощи? Вижте репортажа. Пълни заведения. Дезинфекция имаше, но не и дистанция. В квартал Капана местата на открито бяха заети с празнуващи компании. Ние се съобразяваме с обстановката и така. Ако може да се излиза, излизаме. Ако не може, не излизаме. И докато клиентите се забавляваха, собствениците на заведения бяха настроени минорно. Реално помощта от предния локдаун се впрегна изцяло в този рестарт. И сега това поредно затваряне ще е пагубно за много хора. За щастие се още има ентусиасти, които обичат тази професия. Любители на театралното изкуство дойдоха в Дома на културата за националната премиера на представлението «Отчаяни съпрузи». За последно тази вечер ще разтоварим. Обичаме изкуството. С изтърпение чакваме първото представление от доста време, може би повече от година. Билетите едва ги взехме, знаем, че ще прекараме много хубаво. Представлението започна с много настроение пред една трета запълнена зала и щастливи зрители, макар и с маски на лицата. За мен всичко приключи. Моля те, намери сили да не се самоубиваш. Предстоящите представления ще бъдат преместени за други дати. Ние обаче сме оптимисти и чакаме с надежда лятото. Надеждите са, че новото затваряне ще е само за 10 дни. И друга гледна точка към затварянето, обездвижване, гръбначни изкривявания, дори психози. Това са само част от резултатите от продължителното заседяване на децата вкъщи. След като за пореден път от утре всички ученици минават на онлайн обучение, проверихме какви са трайните последствия за тях. Репортажът е на Гергана Гайдарова. Това са Ема и Хриси. И двете са ученички в 6-ти клас. До миналата година те се виждат всеки ден, но пандемията изцяло преобръща ежедневието им. Аз ходя и на извънкласни дейности, и на училище, и след това имам домашни. Като цяло
почти през цялото време стоя пред компютъра и не се виждам с никакви хора. От кога не сте се виждали? Ами, доста време. Да, от преди училище, от много време. Да, от лятото може би, не знам. Тази учебна година Ема и Хриси са изчислили точно колко време са прекарали в клас. Месец и половин. Основният проблем е обездвижването при децата. Както казваш, един малък сладък пациент, мога да ям и да спа, но не мога да си играя. Много са нещастни. Другия проблем е асоциализацията. Те не могат да контактуват както обичайно със своите връстници. За съжаление, започнаха и доста психологически, даже и психиатрични проблеми. Тревожност създава и факта, че колкото и да стоят пред компютъра, не им стига времето за учене. Един час е по 30 минути и нищо не успяваме, защото все някой няма интернет, госпожите им спират тока, съвсем нормално нещо. Ние всъщност през COVID сложихме лупата и видяхме детския свят малко по-големен. И нещо много важно, видяхме света на училище, че все по-трудно се намира диалог с съвременното дете, че все по-трудно се удържа концентрацията и вниманието му, че все по-активно иска да бъде то. А липсата на възможност за активен живот се отразява не само на духа, но и на тялото. Това се наблюдава в амбулаторните кабинети, където преглеждаме амбулатория, там минавайки ежедневно пациенти. Сред тях има и деца, които са особено тинейджери, между 11 и 15 годишна възраст, които са с оплакване от болки в гърба. Решение, макар и частично, специалистите намират в спорта. Ходя на тренировки по баскетбол 4 пъти в седмицата и като цяло това е единствения ми социален контакт с момичетата от отбора. От понеделник обаче и спортните школи са затворени, но са си без тренировки и двете момичета си пожелават едно. Наистина да тръгнем на училище, защото вече ми липсва да виждам госпожите и хората и самото училище. Пандемията да приключи, COVID-19 просто да си тръгне. България е вече 100% енергийно независима, заяви премиерът, който посети изграждащата се компресорна станция Нова Провадия по трасето на Балкански поток. По думите му, страната ни е незаобиколим фактор за доставките на газ в региона и транзитните такси остават за българите 70 години напред. Бъдещата компресорна станция Нова Провадия е разположена на 63 декара и ще бъде оборудвана с 4 компресорни агрегата. И става въпрос за инвестиция от 360 милиона лева, за да може, повтарям, десетилетия наред газовия хъб Балкан да не е заобиколим фактор на Балканите и в Европа. Сега с всичко това, което изградихме, сме 100% енергийно независими. Никой не може да ни спира кранчето и да ни извива ръцете за това, че ще ни пуска или няма да ни пуска газ. Борисов посети и подстанция към Варненския мрежови експлоатационен район на ЕСО. Оттам преминава електропровод, който стига до подстанция Марица Исток. Това са над 220 милиона енергийна свързаност на цяла Европа. Това дава възможност тази приоритетна ос по трите морета, юг-север, да работи вече в огромната си част. Другите се достроява. И на практика, това, което всички искаха, диверсификация и в ел енергията, могат да си внесат ефтина ел енергия, ако има някъде по Европа, до България, или ако ние произведеме ефтина, да изнесеме до друго место. Инвестицията за подстанция Търговище Запад е над 3 милиона лева. Подстанцията захранва с електроенергия директно от преносната мрежа 3 завода в района. В близост се намира и изграденото ново газопроводно отклонение, като направената в него инвестиция от Булгартрансгаз възлиза на над 10 милиона лева. След проверка днес на енергийни обекти, премиерът Бойко Борисов провери и строежа на магистрала Хемус. В участъка между Буховци и Белокопитово е положен долния основен асфалтов пласт, изграждат се и 7 големи виадукта. Европейската среща на върха за пореден път ще бъде виртуална. Лидерите на страните от Европейския съюз трябваше да се съберат в Брюксел на 25 и 26 март, но заради пик на заразата в голяма част от Европа това отново няма да се случи. За последно европейските лидери са заседавали присъствено през декември. Сред темите на срещата ще бъде и забавената масова вакцинация заради неизпълнени доставки от страна на производителите.
Германско изследване дава отговори на въпросите защо ваксините на AstraZeneca могат да причинят тромбози и как да се лекуват пациентите с такива оплаквания. Съмненията за безопасността на препарата се появиха след като в няколко държави имаше съобщения за починали, които преди това са били имунизирани. Макар от Европейската агенция по лекарствата да дадоха зелена светлина за използването на AstraZeneca, няколко европейски държави все още се въздържат от употребата й. Екип от германски и австрийски експерти направил анализ на кръвни проби на 6 души с тромбози, получени след инжектиране с AstraZeneca. Изводът: при някои пациенти ваксината предизвиква прекомерно силен имунен отговор, при който тялото започва да произвежда тромбоцити. Тази естествена защитна реакция, която се активира при кръвотечение, е и причината за образуването на съсиреци. В случая на ваксинираните обаче, те са били в мозъка и са попречили на оттичането на кръвта. Повече от 30 години изследваме как понякога антителата оказват негативно влияние. Именно това се случва сега с инжектирането на защитен агент, какъвто е ваксината. В момента изпробваме различни лекарства за разреждане на кръвта и поне на ниво клинични изпитания резултатите са отлични. Според учените, въпреки страничните ефекти, ваксината не бива да бъде отхвърлена от пациентите, тъй като вече е известна конкретната причина те да имат реакция. И има яснота каква терапия е необходима при потенциален риск от тромбоза. Работим върху терапия, която се състои най-вече от следното. Организмът трябва да се научи да не атакува полезните тела, които са попаднали в него. Има начин нежеланите реакции след вакцинация да бъдат третирани адекватно, така че в бъдеще никой да не се страхува от имунизация и какво би последвало от нея. Медикаментът не може да се приема профилактично и се прилага само в случай на нужда при имунизация. Изследването все още не е публикувано в медицински издания, но германските здравни власти вече изразиха оптимизъм, че то ще помогне гражданите да се оттърсят от страха от ваксините. Гърция удължава ограничителните мерки за влизане в страната до 5 април. До тогава всички действащи в момента ограничения остават в сила. Задължителна 7-дневна карантина за всички, пристигащи в Гърция. А британската полиция извърши 33 ареста за нарушаване на санитарните мерки при протест на 10 000 души в Лондон. Участниците издигнаха лозунги «Фалшива пандемия» и «Спрете да унищожавате бъдещето на нашите деца». Задържани при протести срещу COVID-мерките имаше и в други европейски страни. Полицията в Нидерландия днес отново разпръсна с водни струи недоволни, събрали се на музейния площад в Амстердам. Остри реакции след решението на турския президент Реджеп Ердоган да оттегли страната от Истанбулската конвенция. Първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел предупреди Анкара, че този ход изпраща опасно послание към целия свят. Световно известната турска писателка Елиф Шафак публикува емоционално видео, в което изказа съпричастността си към жертвите на домашно насилие в страната. Хиляди жени излязоха на протест под надслов «Искаме да останем живи». Гледайте репортаж в късните ни новини. На тема екология сега. Два варианта на зони в София, в които няма да бъдат допускани най-замърсяващите коли и лекотоварни автомобили в дните с най-мръсен въздух, обсъжда работна група към столичната община. Крайното решение ще вземе Общинския съвет. Доставчици обаче се притесняват, че в определени дни няма да могат да зареждат магазини и ресторанти, тъй като автомобилите им масово не отговарят на изискванията. Всеки автомобил, който премине годишен технически преглед след 12 юли, ще получи стикер с чип, който ще показва в коя от възможните 5 екологични групи попада. В пета са електромобилите и хибридните коли, а най-големите замърсители ще са в първите. Според промени в закона за чистотата на атмосферния въздух, общините ще имат право в дните с най-мръсен въздух да ограничават достъпа на най-големите замърсители в определени зони. Божидар Христов има малка фирма, с която извършва доставки. Опасява се, че масово колегите му няма да бъдат допускани до магазините и ресторантите, които снабдяват. Голямо желание имам да си сменя автопарка, но като цяло това нещо няма как да се случи с едно щракване на пръсти. Ние говорим за голяма инвестиция, която с обема ни на работи в този момент, който кризата, COVID-кризата, аз не мога да си позволя дори да си покривам месечните вноски за един нов автомобил.
Божидар предлага най-замърсяващите автомобили да плащат на принципа на синята зона за времето, в което трябва да работят във временно затворените за тях участъци или да имат прозорец рано сутрин или късно вечер. Сме в такива часове, в които де-факто няма да пречим, няма да има такова движение. Влизаме, разтоварваме, излизаме. Законът обаче не позволява. Единственото изключение, което е допуснато, е за автомобилите, които са със специален режим на движение. Линейки, служители, автомобили на Министерство на вътрешните работи, пожарна. Говорим за здравето ни и поради тази причина не би следвало да се предполага предварително някакво допускане на изключения. И тъй като общините ще решават кои ще бъдат зоните и в кои дни ще бъдат въвеждани ограниченията, от автомобилна администрация предполагат, че все пак изключения ще има. Предполагам, че ще има някакви изключения, но, пак казвам, това е от компетенциите на общината, тъй като в тези зони, където ще се въведат забрани, има и живущи, има и държавни учреждения. Столичната община вече разполага и с камери, които ще засичат нарушителите. В момента се използват за наблюдение и контрол, в бъдеще да изпълняват и тези контролни функции. По данни на автомобилна администрация, в момента около 65% от колите в страната са над 15 годишна възраст. И така, 3 часа и половина до влизането в сила на новите ограничителни мерки. Празни улици, но пълни заведения, студения мартенски ден. Ето как изглеждаше София в почивния ден през обектива на фоторепортера ни Десислава Кулелиева. Картината, вероятно, щеше да е друга, ако неделният ден беше слънчев и с пролетни температури. Към това добавяме и предупреждение към шофьорите. Мокрите пътни настилки ви карат да сте внимателни. На места има заснежени, но обработени и проходими при зимни условия участъци. С снежни виелици, силно намалена видимост и поледици ще започне и новата работна седмица. Подробностите в прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Следва предаването Гласовете на България. Водещ е Спас Кьосеф. Още новини четете в сайта ни BNT News и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.